приятели! В нашата поредица за предстоящите православни празници днес ще ви разкажем за Страстната седмица. Най-светите и най-тъжните дни в годината, в които църквата преживява последните земни часове на Христос. Наш гост е отец Борис, който ще ни помогне да разберем дълбокият смисъл на тези събития и тяхното значение за всеки православен християнин. Жестовият превод е от мен, Силвана Павлова. Благословете, отец! Бог да благослови! След тържеството на Цветница, църквата ни въвежда в Страстната седмица, седмицата на Христовите страдания. Това са дни на тишина, покаяние и дълбоко съпреживяване. Дни, в които ние не просто си спомняме, а духовно участваме в пътя на Спасителя към Голгота. Велики понеделник ни напомня за изсъхналата смоковница, образ на душата, която не дава плод. Във Велики вторник Христос говори за второто си пришествие и за мъдростта на девиците, които очакват жениха. Велика сряда е денят на предателството. Денят, в който Юда продава учителя за 30 сребърника. Във Велики четвъртък църквата си спомня тайната вечеря. Тогава Христос установява най-великото таинство – Светата Евхаристия, като казва: „Вземете и яжте, това е моето тяло. Пийте от нея всички, това е моята кръв.“ Това е дарът на безкрайната Божия любов. Христос, който се дава за живота на света. Велики петък е денят на кръста. Денят, в който Христос доброволно приема страдание, унижение и смърт, за да изкупи човешкия род. Той мълчи пред неправдата, прощава на враговете си и умира с думите: „Свърши се“. Това не е край. Това е изпълнение на спасителния Божи план. Велика събота е денят на таинственото очакване. Христос лежи в гроба по плът, но по дух слиза в ада, за да освободи пленените души. Това е ден на тишина, но и на надежда, защото смъртта вече е разклатена. Страстната седмица е път от предателството към прошката, от мрака към светлината, от смъртта към живота. Това е седмицата, в която Христос ни показва най-голямата любов. Любов, която жертва себе си за другите. Страстната седмица завършва с най-великия ден – Христовото възкресение. След тъмнината на кръста идва светлината на Пасха. След сълзите – радостта. След смъртта – животът. Всичко, което преживяваме през тези дни, води към една истина. Христос победи смъртта, за да ни дари вечен живот. Бог да благослови всички вас, скъпи братя и сестри. Нека дните на Страстната седмица очистят сърцата ви, да укрепят вярата ви и да ви подготвят за светлината на Христовото възкресение. Бог да бъде с вас и да ви води по пътя на спасението. Благодарим, отец.